Айде, 3. Трябва да запалим. Денис, сядайте! Сядайте! Вече видях няколко пъти. Видях ли се вода? Той щупи пейката. Значи, като 3-4 силно. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Daddy. Happy birthday to you. Айде, пожелайте нещо! Дени, пожелай си нещо. Свещички сме Сега да обратно. Сега да изгори. Пак ми трябва запалката. Това не мога. Да, нещо нещо. Не, много добро. Алекс! Замисли с твой телефон поне. Добре. Няма батерия. Значи, Добре, взимай с камерата. Къде е камера? Софи. Добре, Софи държи. сега Дени ще си пожелая. Махни за малко. Дени ще си пожелая нещо. И като кажеме, Дени колко ми издаш? На 10. Броиме до 10 и Дени до 10. Значи, 1, бройте, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! искам всеки да пожелая нещо на Дени. Това са пари. Мале, това са пари. Бързо! Момчета и момичета, който не дойде до 3 тук е маймуна. 1, 2, 3, бързо! Без от тук, ма! Бобите! Значи, слушаме Алекс, Боби, елате Мони, елате всички тук, бързо! Ники, от мен. Сега, първо Алекс пожелава нещо на Теди за рождения ден. Слушаме Алекс. Честит рожден ден, да си жива и здрава. Честици в училище, много пари и много гащи. Ще ни трябва 2 пешки, Лео, може? Пожелаваме Да си жива и здрава, да имаш много късмети в училище, да си богата и да слушаш мама и тата. браво! Благодаря! Много ви Какво ще пожелаеш на Теди? Пожелаваме да е много успешна ученичка, много добра приятелка и много красива ученичка също. Симонка, благодаря ти много! Да е жива и здрава, много богата и да има шестици. Боби, защото е натърпелив. И да си намери мотонист. И да не си ви вода. И ти подарявам всички си. Мале! И ще да си изкопя. Да ви А мама какво пожелава? Мама, какво пожелава ли? Много да обичаш. Много щастлива. Миличките. Добре, Теди, ти какво ще пожелаваш? Тайна, нали? Добре, а сега какъв ни е план? Така, сега Теди избираш си един батко или кака и мотора е твой. Ще ви разходят из Вулуек с мама. Това ти е подаръка изненада. Където пожелаеш. Ако искаш отвънка да избереш мотор, според мотора.